10 умопомрачителни факти, които звучат фалшиво, но са истина. Горещата вода може да замръзне по-бързо от студената. Октоподите имат 3 сърца и синя кръв. А в Швейцария е незаконно да притежаваш само едно морско свинче. Така че какво още звучи фалшиво, но всъщност е истина? Номер 10. Ами ако ти кажа, че горещата вода може да замръзне по-бързо от студената, звучи невъзможно, но е истина. Това явление е известно като ефектът Емпемба, открите през 1963 година от ученик, който е забелязал, че топла смес за сладолед замръзва по-бързо от студена. В началото хората му се подигравали, но след години експерименти се оказало, че е вярно. Дори и днес учените не могат напълно да обяснят защо се случва това, което го прави една от най-странните мистерии в науката. Номер 9. Октоподите имат 3 сърца и синя кръв. Две от сърцата изпомпват кръв към хрилете, а третото я разпределя в останалата част на тялото. И още по-странното е, че кръвта им е синя, защото съдържа мед вместо желязо, което им помага да оцелеят в студена среда с ниско съдържание на кислород. Но тук става още по-странно. Когато октоподът плува, едно от сърцата му спира да бие. Затова те предпочитат да пълзят вместо да плуват, защото плуването буквално ги изтощава. Номер 8. В Швейцария е незаконно да притежаваш само едно морско свинче. Да, наистина. Звучи странно, но има причина за това. Морските свинчета са социални животни и могат да страдат от самота. Затова законът в Швейцария счита за жестокост към животни да държиш само едно. Така че ако искаш морско свинче в Швейцария, по закон трябва да имаш поне две, защото за тях самотата не е просто тъжна, тя е незаконна. Номер 7. Някои жаби могат да замръзнат напълно и след това да се върнат към живот. През зимата определени видове спират сърцето си, спират да дишат и позволяват лед да се образува вътре в телата им. Остават замръзнали така с седмици, понякога дори с месеци. Без движение, без сърдечен ритъм, нищо. И след това, когато температурите се повишат, те се размразяват и продължават да живеят, сякаш нищо не се е случило. Звучи като научна фантастика, но е напълно реално. Номер 6. Пчелите могат да разпознават човешки лица. Звучи невъзможно за толкова малък мозък, но е истина. Учените са открили, че пчелите могат да запомнят и различават човешки лица точно както ние. Те използват модели и визуална памет, за да различат хората, което означава, че една пчела може реално да те запомни, така че следващия път, когато някоя лети около теб, може да не е случайно. Номер 5. Съществува огромен облак от алкохол в космоса. Да, истински алкохол. Дълбоко в нашата галактика учените са открили гигантски облак, пълен с етанол. Същия вид алкохол, който се съдържа в напитките, но това не е малко количество. Той съдържа достатъчно алкохол, за да напълни трилиони бутилки. Това е едно от най-странните открития в космоса и звучи напълно нереално, но е там точно сега. Номер 4. Има хора, които могат да си спомнят почти всеки един ден от живота си. Това рядко състояние се нарича изключително силна автографична памет или HSAM. Хората с него могат да си спомнят какво са правили, какво са чувствали и дори какво се е случило в света на почти всяка една дата. Попитай ги за случайен ден от преди години и те ще го помнят сякаш е бил вчера. Всеки детайл, всяка емоция. Звучи като суперсила, но за много от тях е натоварващо, защото не могат да забравят дори нещата, които искат да забравят. Номер 3. Кокошките могат да оцелеят без глава за кратко време. Звучи ужасяващо, но наистина се е случвало. В един известен случай кокошката е живяла 18 месеца след като е загубила главата си, защото част от мозъчния й ствол е останала непокътната. Тялото е могло да функционира, тя е можела да се движи, да реагира и да остане жива. Номер 2. Човешкият мозък може буквално да започне да се изяжда сам. Звучи ужасяващо,
Но при екстремно гладуване тялото започва да разгражда собствените си клетки, за да оцелее. Този процес се нарича автофагия и може да засегне и мозъчни клетки. Това е естествен механизъм за оцеляване, но означава, че тялото ти бавно се консумира отвътре. И това го прави едно от най-страшните неща, които тялото може да направи. Номер едно. Съществуват острови, които се появяват и след това изчезват напълно. Те са известни като фантомни острови. Някои се създават от вулканична активност, издигат се от океана и след това потъват обратно под повърхността. Други са били отбелязвани на карти, но никога повече не са били открити. Години наред моряци са търсили острови, които просто вече не съществуват. Някои от тези факти звучат невъзможно, но всички са реални. Така че, кажи ми, кой те шокира най-много? И ако искаш още видеа като това, не забравяй да се абонираш.